Сред събеседниците ни в Европа сутрин има и такива, с които колкото и често да се срещаме, винаги е полезно и за нас, и за вас, зрителите ни и слушателите ни на 105,6 за територията на София. В студиото ни е Димитър Маргаритов, председателя на Комисията за защита на потребителите. Добро утро, добре дошъл. Добро утро, благодаря за поканата. Сега, разбира се, по-конкретно поглеждаме напред, съвсем скоро ще лятото, чука вече почти на вратата, хората започват да си правят планове и сметки. За почивки, разбира се, свързват ги с приятни емоции и изживявания, а ние ще можем да бъдем полезни в тази посока. Само припомням, миналото лято беше първото, както всъщност отпаднаха роуминг таксите в целия Европейския съюз. Вие ще ни кажете как това се отрази и какви данни имате. А сега за това лято ни предстои и пак нещо хубаво, свързано с нашите съседи, защото често и до тях ходим и на почивка, било пък и за бизнес и по други поводи. Ще има по-ниски такси за разговорите с тях, нали така? Така е. Давайте сега с подробностите, обяснете ни. Най-напред да започнем от това, което наистина се случи през миналата година. Резултатите, първите числа по него показват, са изключително добри, защото нараства значително броя на хората, които спокойно ползват и то не само мобилните си телефони за разговори, но и за използване на мобилни данни в интернет. Мисля, че около два пъти са се увеличили потребителите, които го правят, пътувайки в рамките на Европейския съюз, и също толкова са и хората, повече хората, които не се притесняват да включват телефоните си, когато преминават границите на някои от държавите членки. А що се отнася до това, което предстои да се случи с нашите съседни държави, вижте, според мен това е част от един много закономерен процес. И дори ако прескочим малко границите на Европейския съюз и погледнем и инициативите на ООН, и това, което се случва и в Америка, ние ще видим, разбира се, че потребителите общуват все повече и повече и виртуалните граници между тях падат със всеки изминал ден. Достатъчно е само да споменем отпадането на така нареченото геоблокиране, достатъчно е да споменем развитието на законодателство, свързано с пренасянето на колетни пратки и целта да и там да бъдат унифицирани таксите. Така че всичко това е по-скоро един процес, който и от гледна точка на потреблението, и от гледна точка на бизнес интересите, ако щете, се развива доста динамично, и тук, според мен, институциите имат само един полезен ход, една възможна адекватна реакция, а именно час по-скоро да регламентират нормативно нещата, така че те да не се развиват от само себе си все пак. И мисля, че в този смисъл европейските институции си свършат добре работата и можем само да се радваме, че това се случва и по време на българското председателство. Сега малко повече конкретика за Западните Балкани. Какво се очаква, от кога, как? Още от това лято се очаква да започне поевтиняването на таксите, както за трафик на мобилни данни, така и за разговори. Знаете, че към момента има баснословни цени. Понякога може да стигнат до 15 евро за мегабайт интернет и до 3 евро за минута разговор, например в Македония, която знаем, че е на един час път. Така че това ще започне да отпада като ситуация още от това лято. Предвижда се разширяване на действието на едно споразумение между мобилните оператори на 4 от държавите от Западните Балкани, което споразумение действа още от 2014 година, но то не обхваща всички. Така че това ще бъде една от първите стъпки и целта е още до година, лятото на 2019, да говорим за цени от порядъка на 40-50 евро цента за мегабайт, а до 2021 година дори за 20 цента, а дори и за по-малко. Така че тук става въпрос за пъти, в които ще паднат тези цени, но пак казвам, това е нормално, това трябва да се случи и всички имат интерес от това. Нека да си спомним, че действително преговорите по повод отпадането на роуминга в държавите от Европейския съюз продължиха доста време, почти 10 години, но когато се случи всичко това и вече то практически се прилага, всички виждат, че това е положително. Казвате, в момента тече преговорен процес в тази връзка. Всички български оператори ли обаче ще възприемат тези нови идеи? Да, би трябвало да ги възприемат, защото споразуменията, които ще се подпишат, ще касаят всички оператори, които извършват дейност на територията на тези държави. Това обаче задължително ли ще бъде или препоръчително за операторите в конкретния случай? То няма как да бъде толкова задължително, колкото да речем един европейски регламент, най-малкото защото все още тези държави не са част от Европейския съюз, но с подписването на тези споразумения, имайки си
силата и на международни договори и с определенето на срокове в тях, съответните оператори ще трябва да приведат дейността си в според параметрите. Но все пак може да допустим, че някои може да продължат с досегашната си цена. Аз лично смятам, че няма да има такива, защото в условията на толкова изострена конкуренция всеки бил имал интерес да предложи най-изгодните условия на своите клиенти. А когато говорим за разлики в пъти, то тогава е ясно, че този, който не го направи, просто няма да може да работи нормално. Кога точно се очаква подписването на споразумението? Сега ще има една среща, която ще се проведе на, мисля, че на 13 юни беше предвидено да се проведе тук в София. Ще бъде постигнат според мен и значителен практически напредък, включително може да се подпишат и документи свързани с това. Нека да напомня само, че вече е факт пътната карта, която беше предложена от българския еврокомисар, а госпожа Габриел, и в тази пътна карта ясно и с съответните срокове са разписани и отделните етапи. Така че са създадени съответните гаранции за това да се случат нещата и започваме още от това лято. Добре, а може ли да посочим конкретно за кои страни ще обхваща, ще бъде в сила това споразумение? Ами да, значи всъщност става въпрос за тези държави, които не са членки по-настоящем на Европейския съюз. Македония, Сърбия, Черна гора, Босна и Херцеговина и Албания, така че всъщност това са кандидат-членките и тези държави, които се очаква в следващите години да постигнат напредък в преговорния процес, но тук специално за тази дейност имаме малко изпреварващ ефект, тъй като реално тези правила и тези условия, които ще бъдат много по-изгодни за потребителите, ще влязат в сила преди тези държави да се присъединят официално. Ние не знаем все още кога ще се случи това. А за всяка от отделните страни различна ценова листа ли ще има или в общи линии ще се върви към... По-скоро се върви към общи да, цени в порядъка на тези стойности, които посочихме в случаите, в които на тяхна територия са граждани на Европейския съюз и всъщност между тези оператори ще има такъв тип отношение, че цените за така наречения роуминг, то всъщност ние понякога малко жаргонно казваме отпадане на роуминга. Не става въпрос за отпадане на роуминга, тъй като това си е технически въпрос. Има го, но въпросът е колко плащаме за това и в случая идеята е да плащаме в пъти по-малко, което е според мен съвсем нормално. Сега, споменахте за изпреварващи действия по отношение на онлайн търговията. Там ще се върви ли също в тази посока? Това означава ли, че ще има изпреварващи действия по отношение на така прилагане на европейското законодателство, поне в някои части и измерения, дори в самият преговорен или предпреговорен процес с тези страни от Западните Балкани, по отношение защита на потребителите и какво в момента може да правим, ако там изпаднем в някаква проблемна ситуация, като нали, ние представители на страна член от Европейския съюз по отношение на потребителските ни права? Да, въпросът е много важен и също време интересен практически. Аз мисля, че и сега в повечето ситуации, в които бихме попаднали в бидейки в някои от тези държави, ние имаме възможност за реакции, то основно чрез Европейския потребителски център. Защото почти във всички случаи става въпрос за някакъв тип туристическо пътуване и особено когато то е организирано, говорим най-често и за български или туроператор, който е регистриран в държава членка на Европейския съюз. Така че ако има някакво неблагополучие, ако този туроператор не е реагирал адекватно, ние можем да потърсим съдействие от Европейските потребителски центрове. Но това е един аспект, който и към момента е съществуващата възможност. Докато другия е това, което и вие споменахте, и според мен то се случва, все по-голямо сближаване на законодателствата, действащи в тези държави по отношение на защитата на потребителите, защото пак казвам, тук нещата са свързани с едно трансгранично общуване, при което е съвсем нормално да падат съществуващите граници и правилата да се унифицират. Т.е. да можете да пазарувате в сайтове, регистрирани в тези държави при същите условия, както в сайтове, регистрирани в Европейския съюз, с съответните права, например, правото на отказ, правото на рекламация и така нататък. То в голяма степен и сега законодателството на тези държави са хармонизирани, но там, където не са, според мен определено се върви в тази посока и тук не толкова чисто фактическото присъединяване и всички произтичащи от него последици ще доведат до старта на действие на тези правила, колкото отношенията потребление, търсене, пазар, които, нека си кажем, изпреварват може би малко политическия процес. Тоест, ако в момента възникне някакъв казус, пътувайки в страните от Западните Балкани, можем да сме спокойни. Има гаранции, има кой да защити правата, да, разбира се, има механизми. Освен, нека да кажем, че и освен чисто нормативната регламентация, във всеки случай, в който български потребители имат проблеми, те могат да се свържат с нас и ние да положим усилия да им съдействаме, дори и това да не е конкретно разписано в конкретен закон. Просто аз считам, че ние имаме така установени
добри отношения, добро взаимодействие с колегите, така че във всеки един казус можем да реагираме по някакъв начин. Добре, малко повече сега конкретно за летният сезон. Знаем всички пред какво се изправяме в един такива момент и не е лошо да припомним кампании пак, които ви предстоят на вас. Какво ще има изнесените събития, които така почти ежегодно подготвяте? Да, пак съвети. Значи целта от моя гледна точка е контролните органи в така едно взаимодействие и синхрон да извършват своите проверки, за да не се създава излишно напрежение, разбира се, и от търговците, и от потребителите, ако щете. Кампании ще има, проверките вече започнаха, ние проверяваме първоначално места, в които в минали периоди сме установявали някакви проблеми или несъответствия, и тук целта ще бъде първо да се изчистят тези неща, да се види дали този, който е направил някакво нарушение, си е взел съответната бележка, след като е бил санкциониран, и реакция по жалби и сигнали на граждани. Предвидили сме този път възможността да бъдем търсени на денонощния телефон, на сайта ни, на който формата за подаване на жалби и сигнали, знаете, е достъпна и за мобилни телефони. Същевременно нашите офиси работят, така че и там бихме могли да бъдем намерени. Министерство на туризма, знаете, също организира кампании, имат колегите също приемна и телефон. Така че мисля, че наистина са създадени условия във всеки един случай да бъдат информирани институциите и да си свършат работата, а именно да направят проверка, да установят какво е положението, да съдействат на хората, да бъдат компенсирани по някакъв начин за неблагополучията, които са претърпели, а нарушителите съответно да понесат санкции. Можете ли да ни кажете в кои случаи имате повече сигнали за нередности, когато пътуваме в страната, било то за почивки или по друг повод, или когато пътуваме извън пределите на страната? Само да кажа, че около 5% от всички жалби, които получаваме ние, са за проблеми в сферата на туризма, което от моя гледна точка не е много. Повечето жалби са за проблеми в страната, но това се обославя от факта, че повечето хора все пак почиват в България, отколкото в чужбина. Сега разбира се, че този процес е динамичен. Вече може и да отиваме към известно изравняване, защото много зависи от това за каква точно почивка говорим. И хората обичат все по-често да ходят за един малко по-дълъг уикенд в чужбина, а не само да изкарат своята почивка, която така или иначе са планирали от дълго време в България. Така че процесите вървят успоредно, но това, че примерно ние имаме повече жалби за проблеми в България, далеч не означава, че нашия туризъм е толкова проблематичен. Ние често сме склонни от отделен случай така малко да превръщаме нещата в принцип, което според мен не бива да правим, тъй като в масовия случай в България се предлага един добър туристически продукт, който става все по-добър с годините, особено като си има предвид, че все пак ние не сме най-ексклузивната туристическа дестинация в света, но съпоставено с други държави от нашата черга, ако мога така да кажа, ние всъщност наистина имаме едни съвсем не лоши условия. И тук ще спомена само като пример това, с което и нашия разговор започна, комуникациите. Ами в България, във всеки хотел, във всяко кафе имате достъпен, безплатен интернет. Нещо, което на много малко места скорост, абсолютно може да се срещне. Имаме още малко време да ни кажете няколко думи какво става с така наречените светофарни етикети, и още от миналата седмица се появи информация за опасни играчки. Ами това светофарните етикети е много интересно, защото то всъщност беше припознато по-скоро от големите мултинационални компании, които доброволно, като добра практика, решиха да го въведат. И всъщност с различен цвят, защо ги наричат светофарните, тъй като цветовете са червено, жълто и зелено, а там, където се посочва какво е съдържанието на определени, нека да ги кажем, вредни в големи количества вещества в храните, хората биха могли много по-лесно да се ориентират. Защото сега вие, ако прочетете, примерно, че има еди колко си мазнини, или еди колко си сол, или еди колко си захар, трудно може да прецените дали това е полезно или може да прекалите и така нататък, докато сега спрямо дневния прием на човек или спрямо определено количество в дадения хранителен продукт се отбелязва с този етикет и вие можете просто чисто зрително възприемайки го да прецените дали да използвате. Цветовете на светофарите наистина ще бъдат използвани? Да, това са цветовете. Червено, тогава, когато се надвишава препоръчителния дневен прием, ще бъде в червено, когато е около него ще бъде в жълто, и когато е под препоръчителния дневен прием, тогава вече ще бъде в зелено. Това е доброволна мярка, нека пак да кажем, обаче ни от най-големите компании в света фактически я възприеха, така че скоро очаквам да стане масова практика. С играчките какво стана?
Ами появи се такава информация, ние обменяме, разбира се, по системата RAPEX данни с други държави, в които са намерени такива опасни стоки и получавайки така информация, изпращайки такава информация, всъщност това, което се случва е, че тези стоки биват изтеглени от пазара и съответно количествата, които са задържани, се унищожават. Най-добре е, когато това стане на митницата. И ние и колегите от Държавната агенция за метрология и технически надзор имаме установени добри отношения с колегите, така че често се случва да не се стига въобще до допускане на такива стоки на пазара. Дори миналата година ще ви напомня, че имаше може би стотици хиляди надуваеми играчки, които точно в началото, в преди сезона летния, бяха уловени на митницата и с нашата намеса, разбира се, забранени и унищожени. Не са се оплакали граждани? По-рядко се случва това. И това е добре, защото никой не би желал да се стига до ситуация, в която една опасна стока е експлоатирана и доведе до някакви неблагоприятни последици за потребителите, особено когато говорим и за децата. Тоест, в момента нямаме условия за преценение, на пазара няма опасни играчки. Да, мисля, че държим фронта. Тук и колегите от Агенцията за метрология и технически надзор, които имат основно контролни функции по отношение на играчките, могат да дадат допълнителна информация, но това, с което ние разполагаме и нашите усилия, са насочени към това да няма на пазара такива стоки, а тези, които бъдат задържани на границата, тъй като очевидно една голяма част от тези стоки са внос, да бъдат унищожени преди да стигнат до потребителите. Много ви благодаря. Димитър Магнетов, председател на Комисията за защита на потребителите, гост в Европа сутрин.